Както казвам винаги, ЦСКА и на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока виж какъв грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Нови мачове хора, нов късмет. Първият от двата Локомотив София Ботев. Мач за нищото. Тук мисля, че ще има едно равенство. Точен резултат 1-1. Не мисля, че трябва да го дъвчеме кой какво ще играе. Ботев Враца с Тошко Симов играят доста добър футбол. Мисля, че Тошко Симов е един добър треньор, който след всеки матч виждаме доста голям напредък. Следващия в програмата Арсенал Атлетико Мадрид, Шампионска лига. Тук това е матч с тактическо надлъгване. Бих дал един точен резултат 1-1. И това е за днес. Утре пак ще се видим.